Здрасти, хора! Включвам се днеска с едно спортно видео. Бях решил да ходя до едни малко по-далечни лостове, които са нови за града, но понеже почва да вали и ще хода до едни, които са по-наблизко. Хора, днеска съм решил да направя една тренировка. По принцип ми се пада да правя гръб, рамо, бицепс трябва да направя и малко корем. И задно бедро също. В момента програмата така съм си я разделил на бутащи и дърпащи. Общо взето 3 пъти в седмицата правя бутащи и 3 пъти дърпащи. Обаче днеска, понеже ще правя тренировка на лостове, ще направя само гръб, бицепс и корем. Ако има време, може да направя малко задно бедро. Ще ви покажа интересно упражнение на задно бедро. Хубаво е, че няма никой сега. То обикновено, когато е лошо времето, когато вали, тогава няма хора специално на тази площадка. И общо взето, от доста пъти, между другото, съм се канил да стигнем точно тази площадка, но все не ми остава, всъщност все не ми остава време. Напротив, време имам, ами винаги има хора. И сега ще ви я покажа след мъничко. Така че останете с мен до края на това видео. Ако сте за първи път в канала, може да се абонирате, да ударите един лайк, за да ме подкрепите. И останете с мен до края на това видео, защото със сигурност ще ви бъде интересно. Така, приятели, снех камерката от велосипеда и съм вече на спортната площадка. Днес, както казах, ще направя няколко упражнения. Първо ще започнем с гърба. Ще направя само по 2 упражнения, защото ще направя днес тренировката ми е за дърпащи. Започвам с набиранки. Пак казвам, ще направя само 2 серии, защото реално правя гръб през ден и трябва да има по-малко, да се правят по-малко бройки и по-малко упражнения за гръб, за да може да се възстанови, защото когато го тренирате по 3 пъти на седмица, умората е голяма и трябва добре да се възстановява човек. Така, започвам с набиранките. Набиранките ще бъдат около 12-14 за серии. Ще направя само 4 серии и пак казвам 2 упражнения. Така че да започвам. Другото, което забравях да ви спомена, е, че почивката между сериите е много малка. Не повече от 20-30 секунди. Ако примерно съм много задъхан и примерно видя на часовника, че импулса ми е доста ускорен, почивам до минута, докато се поуспокоя малко. Така че това е идеята, да правите колкото се може повече, по-бързо да ги правите, за да може мускула да се напомпа по-бързо. И съответно пък, като сте правили по-малко упражнения, да може на следващия ден да се възстановява и доста по-бързо. Продължавам. Доволен съм да ви кажа, вече 1 месец тренирам по този тип програма. Другото, което искам да ви кажа, е, че тази програма я направих, защото, както знаете, всеки, който тренира, трябва да прави различна програма на всеки няколко месеца. Аз, ако бъда честен, над 6 месеца не бях се сменял програмата и по този начин, колкото и да се старая винаги в залата да има разнообразие от упражнения и тренировки, така се получава, че в един момент човек привиква. Примерно почвам един път с набиранки, другия път пък завършвам с набиранки и правя други неща, но пак малко или много човек привиква. Така че е време да се натоварят мускулите по по-различен начин и, както се каза, малко да се шокират. Продължавам, че няма време. Приятели, след 4 бързи серии
се местим на халките, тук отгоре. Ще направя отново 4 серии, само че хвата ще бъде обратен хват. Идеята е да се натоварят малко по вътрешната част на гръбните мускули. Продължавам, че без това почна да вали. Тук между другото бройките са една идея по-малко, защото имам малко по-малко сила. Всеки човек, който прави тази програма, бутащи, дърпащи, аз между другото ви препоръчвам да я правите, ще види как от много малко една идея хем не си се възстановил, хем се напомпваш доста по-бързо. Тази програма между другото е много подходяща за летните периоди от годината, когато е топло времето и когато искате да натварите цялото тяло. По този начин, между другото, когато сте разсъблечени, ще сте една идея по-напомпени. Примерно отивате на плаж или примерно отивате на басейнче или някъде другаде сред хора, ще сте една идея по-напомпени и съответно мускулите ви ще бъдат почти винаги напомпени, защото вие тренирате половината тяло през единия ден и другата половина през другия. Хора, продължаваме с един бърз бицепс. Ще погледнете как го правя, нищо сложно не е. Супер просто изглежда, а супер много натоварва. Така, точно тук идеята е да си опърнете краката долу и да ги използвате само като опора, без да си помагате с тях. А ако е трудно, съответно може да си помагате. Но колкото е по-нависоко, толкова е по-лесно. Колкото е по-надолу, е толкова по-трудно. Пак казвам, супер просто упражнение, но пък супер ефективно. Така че продължаваме. Добре, да започна да варя едно такова ситничко и вече почна да мокри доста. Реших да направя набързо едно задно бедро. Ще ви покажа как ще го направя и мисля това да ми бъде тренировката за днес, защото пак казвам, взе да вали и просто не е приятно да се тренира, въпреки че на мен много не ми пука, но все пак това е. Да не забравяйте да ме последвате в Instagram, това е профила. Така, тук няма нищо трудно, показвам ви как реално се облягате гърба на пейка или на нещо на такава височина, че да бъде високо, колкото е висок един стол. Това нещо между другото може да го правите и в къщи. Облягайте се и реално сваляте само задни части до земята. Така, надявам се да се видя на клипа. Когато се прави с двата крака, се натоварва една идея по-малко. Това може да го прави женската аудитория. И в горно положение, когато се задържа, доста добре се натоварва. А за мъжката аудитория, която има повече сила, както примерно аз, правите с само на един крак. Така, приятели, това бяха тези упражнения за бицепс, гръб и задно бедро. Забравих да ви спомена, значи упражненията за гръб бяха 2. Упражненията за бицепс, понеже беше само едно упражнение, направих 6 серии, за да може да ги направя по-бързо, защото вали. И упражнението за задно бедро отново беше едно, също направих 6 серии. Знаете, качвам видеа честичко, така че може да очаквате следващото видео само след няколко дни на различна тематика. И не забравяйте да ми ударите по един лайк и ще ви бъда благодарен, ако се абонирате и цъкнете камбанката, за да ви излиза всеки път известие. Бил съм луд, дет съм бил тренирал на студеното, бил съм луд, дет съм бил карал колело в студа, не знам си какво, не знам си що. Сега си избърша колелцето като пич и ще стане като ново и ще бъда
яки изцепен. А пък който иска да се стои пред телевизора, да се яде пуканките, да се гледа филмите. Приятели, чао, бъдете здрави и не следвайте примера на тези хора, които само гледат телевизия и ядат пуканки. Така че излезте малко навън и се раздвижете. До скоро виждане!